Толкова беше паркирила. Ма не бе, прав трябва бе. Не го изпуснал. Защо сядаш? Защо сядаш? Ще му се дига. И точно като си прав не може да се дигне. Дайте след по-надолу. Аз се говоря. То оттам ще го качи. Да, панги, че он го качи, няма проблем. Метка, изчакай, че тръгна поне! Това че е тази вела алея, тук май коляла като се запускали. Абе, ще измислим друг маршрут по билото, ще караме бе. Как не може? По билото и слизаме там некъде. Какво е това нещо, не мога минаваме? Абе, сега искам да ти кажа, че по-не мога да опитаме. Нема, по-късно. Гледай малкият мотор обаче как различно върви. Дай Боби, дай Боби!